първи на пистата от тези 8 коня. Ще излезе Шошо Лоза, Танер Мустафа. Междат Изецов Пломина е след него. 9 номер е Жевец Индиан, четвърти от първата седмица. Бягането на 1200 метра, Селджан Хасанов, него жокей. Дамата между Георгията Жокей, Светла Янкова, Стоян Ангелов с Сомабей. Ето го и Атанас Насков, следващия, който ще излезе на пистата с Жеребец Олимп. Внимание! Всеки момент ще бъде старта, виждате белия флаг. Вратите се отвориха. Галар го виждам отпред с Борислав Иванов. Сега от външната страна Нурай Хамил, мисля, че е това с Лифтен. Нурай Хамил, Галар го втори, трети Атанас Насков с Олимп. Това са първите три, няма грешка. Галар го поизостана малко. Води Лифтен последните 500 метра. От външната страна е Олимп. Най-отвън е Сома Бей и Стоян Ангелов. Олимп, Сома Бей, Тамара е още по-навън, а отвътре е Лифтен. Лифтен, Галарго, Сома Бей, Олимп. Води Лифтен според мен, да. Лифтен, Нурай Хамил, Галарго и Тамада. Лифтен, Галарго, Тамада и четвърти е Бейси Ферханов. В момента Иван Василев дава призова талента на Комила Лифтен, победителка в Приселя Лайс. Ето жребец Атила. Тук не се наемам с прогнози, но като че ли тези двата коня, които вече са на пистата, от тези двата коня трябва да очакваме победа. Не че подценявам останалите три. Атила, Елайза Грифит, Стоян Ангелов с хронограф, Колумбо, и Гладиатор. 5 коня на старт.
Белия флаг е вдигнат. Внимание към старта на гонката. Главният стартьор от тук виждам ръчката. Натисната е и хронограф повежда Стоян Ангелов. Най-тежкият кон в гарата според мен. Изненадващо поведе. Втора е Елайза Грифит. Трети Колумбо, Атила и Гладиатор. Ето петицата тук, лесно се коментира. Хронограф, Елайза Грифит и Колумбо. Първата двойка след хронограф. Втората двойка е Атила и Гладиатор. Първите 400 метра са преминати. Води хронограф. Елайза Грифит втора. Останалите 4 коня виждате, като в Юмрук се събраха. Малко поизостана Гладиатор. За момент Елайза Грифит, още един кон изостана, дали е Атила или Колумбо. Мисля, че е Колумбо, Атила е втори, Елайза Грифит трета, четвърти Колумбо, пети Гладиатор. Конете на финишната права се водят от хронограф, изненадващо хронограф и Стоян Ангелов. Първи претенденти за голям летен приз 2000 гвиней. Елайза Грифит вече задмина като че ли хронограф. Да, класата, английската кобила. Елайза Грифит от външната страна Атила. Елайза Грифит, хронограф и Атила. Колумбо също е зад тях, но няма шанс за първите три коня. Победителът е ясен. Това е Елайза Грифит. Втори хронограф или Атила? Хронограф и Стоян Ангелов е втори. Трети все пак остана Атила. Четвърти много близо до него Колумбо и Иван Иванов. Пети завърши жребец Гладиатор. Това са пете коня в бягането. Господин Георги Йорданов, изпълнителният директор на Националната асоциация по коневъдство, отиде да връчи наградата на победителката в голям летен приз 2000 гвиней, кобила Елайза Грифит. Собственост на Иван Керански с треньор Димитър Димитров и жокей Танер Мустафа. Уважаема публика, моята кобилка Сузи Кватро, това е прякора, излиза за пробен галоп към старта на третата гара 1600 метра. След нея Гроздан Атанасов с Джаконда, трети стартен номер кобилата Гурсиния Светла Янкова, Атанас Насков и Хигенс. Също трябва да го включвате между фаворитите, той ми се усмихна преди малко, претендент за първите два даже, според мен. Внимание! Старта е даден. Групата се поведе
от Джаконда. Да, Джаконда. Сега начело излезе, кой беше този кон? Светла Янкова с Горсиния. На втора позиция е Съспект Зеро, между другото излезе по-бързичко. Трети Баба Бул, пети е Хигин, шести Крал Кенан. Съспект Зеро, Горсиния и Баба Бул. Първите 400 метра. Баба Бул от външната страна. Баба Бул, Съспект Зеро, Горсиния. 1000 метра до финиша. Баба Бул, Съспект Зеро и Горсиния. Баба Бул и Съспект Зеро се отделиха от групата. Баба Бул, Съспект Зеро, Горсиния, Крал Кенан сега атакува вече четвърти, пети Хигинс. Баба Бул, Съспект Зеро, Горсиния вече Крал Кенан, Горсиния. Баба Бул, Съспект Зеро, последни 500 метра. Баба Бул или Съспект Зеро? Баба Бул, Съспект Зеро. Имат аванс последните метри. Баба Бул или Съспект Зеро. Хигин също влезе в тройката. Баба Бул или Съспект Зеро. Баба Бул, Баба Бул. Баба Бул, предното бягане не бяга добре, но сега спечели. Баба Бул. Съспект Зеро втора, трети Хигинс. Четвърта Джаконда, пета Горсиния, шести Крал Кенан. Ето вече Джорджо и Лабива са на пистата за пробния галоп. Мертен Язичник и Магер се насочват към машината. Виждате и жребец Зенит. Готови сме за старта. Белия флаг, виждате, драги зрители, белия флаг е горе, при падането медален старта. Старт на конете. Джорджо повежда. Втори Зенит. Нов водач от вътрешната страна Язичник повежда. След него Зенит. Джорджо. Лабива се движи. Лабива ето има нов водач. Лабива е начело. Язичник втори. Мертен и Язичник са рамо до рамо. Гонката е много оспорвана. 1000 метра до финала първи вираж.